Доктор Петър Москов, министър на здравеопазването и герой на седмицата, ако мога така да кажа. Добър вечер. Добър вечер. Министър на здравеопазването съм и не се чувствам герой. Не, аз исках да кажа герой на седмицата, не герой. Има разлика. В смисъл, събитие на седмицата. Заради вашите реплики. Защо избрахте най-лесния начин да си вдигнете рейтинга за сметка на ромските махали? Защо считате, че съм избирал начин и говорим за рейтинг? Защото най-лесно е да кажете за ромските махали нещо лошо и всички да ви заобичат. Най-лесно е първо да кажеш нещо добро, вероятно, за всеки един български гражданин, който си плаща данъците, плаща социалните осигуровки, плаща и социалния си данък към неравностойните социални общности. Не знам дали е лесно или е трудно, но е задължение мое като министър, а и наше общо като граждани. Да защитим лекарите си от това да ни бият. Дали е лесно или трудно, аз не знам. Не знам дали сте бил в моята ситуация. Уверявам ви, че за мен решението наистина беше лесно и не съм се двоумил. Защо моето решение, да кажа на висок глас, че лекари повече не могат да бъдат бити при изпълнение на служебния си дълг, предизвика целият този шум, е съвсем отделен въпрос, за който, ако искате, аз ще говоря. Истината е, че осигуряването на спешната помощ, което е фронта, което е възможността на всеки един от нас в тежкото, в острото страдание да получи помощ, е борба за правото на пациента, а не борба за правото на лекаря. Лекаря ще го набие два пъти и ще напусне. Както се случва с повечето от тях. Да, ама вие не сте... Само, че пациентите остават. Но вие не сте министър само на лекарите. Вие сте министър и на пациентите. Именно за това казвам, че това е защита на правата на пациентите. Защото лекаря ще напусне, ще отиде в друга държава и ще се занимава с нещо друго. Но вие ще продължите да бъдете пациент в някакъв етап от живота си. За това защитата на правото на лекаря да изпълнява работата си, всъщност е защита на възможността на пациента да консумира правото си на спешна помощ. Ясен ли съм? Абсолютно. Благодаря. Но и аз ще ви попитам и следното. След като сте толкова ясен, защо точно избирателите на реформаторите не ви разбрах? Може би не са свикнали да чуват думата скот в реформаторски уста. Аз не знам откъде е вашето познание за това дали избирателите на реформаторите са приели позицията ми или не. Те, за щастие, вече не са само толкова, че да може да ги познаваме поименно, нали така? Иначе, знаете ли, аз поднесех извиненията си и ще го направя още веднъж за някои от думите, които съм казал, които са повече и в гнева си съм изрекал. Но продължавам да стоя смирено, но твърдо за смисъла на всяка една от думите. Последно ще влизат ли линейките в ромските махали или не? Последно линейки ще влизат навсякъде, независимо дали е ромска, арменска, българска или каквато и да било махала, след осигуряване на сигурността на екипите. С тези гръмки изявления Какво гръмко виждате в това? Думата скот ми се струва доста гръмка. Знаете ли, всеки човек, който бие лекар, който отишъл да му помогне, трябва да бъде наричан така. Не мислите ли? Ако вие набиете лекар, който отишъл да ви помогне, аз ще ви нарека по същия начин. И в това няма етнос. Има възможност да живееме като общество или възможност да живееме като скотове. И наистина е въпрос на избор. Какъв проблем решихте обаче с цялата тая работа? Първо, в момента има цяла поредица от мерки, които практически да гарантират сигурността на екипите на спешна помощ и на работещите в спешните приемни отделения на болницата. Заедно с министър Вучков подписахме съвместно нареждане, с което регионалните центрове за спешна помощ и областните дирекции на полицията изготвят съвместни протоколи за районите, в които има повишена концентрация на такива нападения, и механизъм и план за действие, за взаимодействие, за осигуряване на тези екипи. След това, второто, което направихме, беше, че в средата на тази седмица екипа на Министерството се срещна с сериозно количество от циганските неправителствени организации, които, забележете, за разлика от кресливите политически представители, всъщност и до сега са вършили някаква реална работа в тази общност. Организирали са цяла мрежа от здравни медиатори, опитвали се да създават здравно-социални центрове вътре в тези махали,
Това са организацията Малипе, мрежата на ромските здравни медиатори. С тях ние разработихме ясна програма как това се развива. Как самата общност през собствените си представители поема и отговорност, освен да черпи права. Утре предстои среща с Сдружението на общините, където ще продължим да обсъждаме и да търсим и съдействието на общините за този проблем. Ако за една седмица ви се вижда малко, толкова можем. Ще променяте ли системата, господин министр? Защото понякога зад паравана на скандала остават реалните действия. Знаете ли, скандала, всъщност, ако въобще говорим за скандал, защото за мен няма нещо по-нормално от това едно общество да може да осигури имунни механизми срещу асоциалните си прояви. Ако това се нарича скандал, добре, но скандала беше предизвикан от определени хора. Знаете ли, когато говорим за защитници на правдата, на правата и на свободите, нека да кажем така, аз правя сериозна разлика между мненията, които приемам на правозащитни и неправителствени организации, но не ги бъркам с мотивите на Движението за права и свободи да иска оставката ми. Движението за права и свободи, за разлика от правозащитните организации, които казват истина. Истина извадена от реалността, извадена от контекста и валидна, абсолютно валидна за всеки един от нас, но в един абстрактен свят. Движението за права и свободи всъщност търси модела на гетото, на живота в гетото. Защото така се получава контрол върху тези неща. Господин Местан излезе онзи ден и каза: циганите са нашите избиратели. Да, те са вашите избиратели и вие се стремите да ги държите в гетото, за да продължат да бъдат такива. Нормално е опозицията да ви критикува. Кое е нормално? Не се притеснява. Кое е нормално? Държавата и обществото да отделя стотици милиони за интеграция, а определена политическа сила да усвоява тези пари, именно с целта тези хора да бъдат държани в гетото, да бъдат държани извън държавността, да бъдат държани в състояние извън отговорности към обществото, за да могат да бъдат контролирани на избори. Знаете ли, един политик от тези от ДПС влиза веднъж на 4 години в това гето, за да даде пари. А лекарите са там всеки ден. Хайде да не правим разлика и морален еквивалент между тези хора, които крещят за права от трибуната на парламента, и лекарите, които си вършат ежедневно работа. А те я вършат, за да могат. Аз да влизам ли? Къде? Реформаторския блок. Защо реформаторския блок не влезе в гетата и да е силен там, ако това е толкова? Не става през влизане на политик, става през влизане на държавата с нейните механизми и налагане на отговорности. Нали вие сте и държава? Възможността и правата на тези общности да бъдат черпани, такова като спешната помощ. Нали вие сте държавата в момента? Да, и държавата в момента постепенно влиза в тези гета. Социализира ги. Възможността спешна помощ да влезе там и да не бъде атакувана е възможност тази общност да получи право на здраве. Каквото до този момент, благодарение на много неща, не се е случвало. Това не се случва само с медицинските екипи, случва се и с полицията. Знаете ли, някакси с това, което казах, може би с силни думи, всъщност, като че ли в тази седмица от обществото ни се свали една мръсна маска от очите, в която не наричаме нещата с истинските им имена. Аз съм лекар и 20 години работя в една от най-тежките интензивни клиники в държавата. Знам, че за да има добро лечение, трябва да бъде поставена правилната диагноза. Дори тя и да е нелицеприятна, тежка, угнетяваща за чуването. Така съм учен, така ще го правя. Диагнозата каква е? Диагнозата е липса на държава в цели райони на страната. Господин Москов, и за това има виновни и отговорни. Как променяте обаче здравната система? Ще режете ли там с скалпела, макар че вие сте анестезиолог, нали? Скалпел не държите? Имате погрешна представа за анестезиолозите, господин Василев. Вероятно, да. Със сигурност. Да кажем така, системата трябва да бъде променена от към базата, от към фундамента, за да може да бъде здраво стъпила. Част от този фундамент е и навременна и компетентна спешна помощ. За това се извършват много действия. Сигурността на екипите е едно от тях. Вдигането на заплатите на работещите в спешна помощ със средно 20% от януари следващата година е друго от тях. Усвояването на вече договорените, тази седмица имах среща с представителите на Европейската комисия, на фондове от програма Региони в растеж за усъвременяване на автопарка и на спешните медицински центрове, както с апаратура, така и с като инфраструктура, са другите стъпки за спешната помощ. А иначе, когато говорим за реформа, в която и да е сфера, включително здравеопазването, означава системата да работи по-добре, да дава по-добър резултат. Резултатът от здравеопазването може да бъде един. По-добра продължителност на живота, по-голяма продължителност на живота ни в здраве, по-малка смъртност, по-малка детска смъртност,
Това са показателите, по които се оценява. Вие, аз, всички ние, дали една система е ефективна. Да, сте донесли едни графики, които показват точно обратно. Хайде да ви покажа реалността. Да. Може ли вашата камера да покаже? Ще ги покажа. Червената линия, следете червената линия. Червената линия е България. Колкото по-нагоре е линията, толкова е по-лошо. Ние и другата линия Румъния, зелената, сме трайно по-лошо по всеки един от тези показатели. За която и да е заболяване. Смъртността ни от 1, 2, 3, детската ни смъртност. Вижте къде е червената линия, къде е синята. Пак казвам, колкото по-нагоре, толкова по-лошо. Нас на моменти да ни фаща графиката. Това е разликата между работещата и неработещата система на здравеопазване. Целта на правителството е в рамките на периода до 2020, през стратегията за реформи в здравеопазването, да постигнем средноевропейските показатели за добре работеща здравна система. Тоест, това означава за всеки един от нас да умираме по-малко от основните групи заболявания, които са причинители за тази ужасяваща. Тя наистина ужасяваща статистика. Вижте бялото поле между средноевропейската синя линия и българската червена линия. Това е бялото поле на невъзможността да конструираме работеща здравна система на здрави принципи. Която гълта пък страшно много пари. Която пък продължава да гълта повече и повече пари, но както виждате, резултатите са лоши. Базирано на това, ние ще разработим нов базов пакет на здравноосигурителната каса, който ще съдържа максимално добре остойностени и с практически липса на лимити лечение на основните групи заболявания, които водят до тази статистика. Те са детско и майчино здравеопазване, всичко свързано с тях, болестите на сърцето и сърдечно-съдовата система, мозъчно-съдовите заболявания, онкологията, части от белодробните заболявания и така нататък. Това е ясна стратегия. Върху това трябва да бъде концентриран и логистичния, и човешкия, и инфраструктурния, и финансовия потенциал на цялата държава и на здравните й фондове, за да може да обърнем тази тенденция. Иначе разговора колко легла имаме, колко болници имаме, колко линейки имаме, то е следствие от поставянето на тези, за мен безапелационни цели и изпълнението на приоритети. Значи вдигате скалпела, така ли? Ще режете. Започваме лечение. Ще ви остане ли време да реформирате, говоря за реформаторския блок, от дребни семейни скандалчета и компромиси? Аз мисля, че дребните семейни скандалчета са все повече зад гърба ни. Уверявам ви, че в последните седмици в реформаторския блок има все по-добър дух на екипност. Отговорността на това да бъде част от управление, освен другото, и дисциплинираща. Така че бъдещето на реформаторския блок е добро. Благодаря ви, господин министър. Аз благодаря. Ще видим как ще протече тази работа с